по това време си четат и се занимавай с твоите си неща. Ще чете книга. Блатото. Блатото ще чете книга. Да, така изглежда. Много е интересно. Ами тогава и ние ще си измислим забавление. Разбира се. Ще се забавляваме. Аз нямам нищо против. После да не кажеш? Нищо няма да кажа, направи гостите щастливи. Не, ще направя себе си щастлива. Разбира се, дано. Това е някакъв бунт ли е, Джордж? Наречи го както искаш. Аз също ще се разбунтувам. Естествено. Познай какво правя, Джордж. Каквото и да е, желая успех. Забавлявам компанията. Целувам се с гостите. О, радвам се, че се справяш добре. Да ти покажа ли какво ще стане, ако не спреш идиотщините? На мен няма какво да я показваш. Покажи я на него. Май само той още не я виждал. Изобщо не ме интересува какво говориш, нямам никакъв респект. Ти нямаш респект към себе си, момче. Айде, скачай в коша с бръсното пране, се ще ти здраве. Тасик! Той ще яха Марта, пък аз съм. Пълен нещастник. Изчакай ме горе, бъди добро момче. Чуй ме внимателно какво ще ти Остави кажа. ме да чета. Няма да те оставя. Слушай ме внимателно. Ако не спреш с този театър, качвам се горе и го правя. И какво от това? Окей, Джордж. Окей. Щом ти искаш.